Днес правим мъфини от тиква с съставки тиква, брашно овес, брашно рис, пълнозърнен сиви кафяв, канела, разбира се, бак половор и от течните съставки имаме maple syrup, кленов сироп и кокосово масло. Тези мъфини са без глутен, без захар, както виждате, и са постни. Предварително опечената тиква блендирам на тиквено пюре. Към тиквеното пюре, което е една чаша, добавям 3/4 чаша кленов сироп и 1/4 малко чаша разтопено кокосово масло. Разбърквам добре, може и с миксер, и след това добавям сухите съставки. Разбърквам добре и сухите съставки и след това ги добавям към течните. Готовата смес разпределям във форми за мъфини, които аз предварително съм намазала с малко мазнина и след това пека в фурната на около 180-200 градуса за 15 на минути. Ето ги, прекрасни са. Ето ги готовите мъфинчета. В оригиналната рецепта на лечителя Medium в Instagram са с заливка от кашу, но аз този път ги залях с течен шоколад. Уникално са вкусни.